удоволствие на влиза на терена. Японците винаги представят интересни елементи в своите ансамблови съчетания. Да, те са сменили топките. Поне на миналото състезание видях, че те са с нова композиция на топки. Мога да изкажа моето лично мнение. Не мога да разбера защо толкова много азиатски отбори, поне японците, винаги са искали да играят на класическа музика, на нещо, което много трудно се играе и много има проблем. Да. Ето това е момент, в който цялото съчетание се провали. Трябва да ги спрат, вероятно. Да, точно така се и случи. Спряха ги. Аз дори не разбрах, не видях какво се случи на терена. Да, тя като че ли нямаше видима причина за травмата, която получи. Надявам се, ако имаме възможност, колеги, с повторение да видим този момент. Да, тя тръгна да хваща топката с, може би, да спасява улавянето и не можа да стане. И проблема излезе с крака й. Тя не може да стъпи на крака си. Колеги, дали ще ни е възможно отново да го видим този момент? Малко по-ранна фаза. Уважаеми дами и господа, златните момичета на България, националния отбор! Подаде и просто крака не можа да хване, тръгна да спасява улавянето и изглежда си причини контузия в този момент. Много е възможно и да има и стара травма, която да е възобновила с това хващане. Жалко, няма да можем да видим тяхното изпълнение. Следват нашите момичета. Да. Да се надяваме, че това, което се случи тук на старта, съвсем непредвидено и не